Снимам епизод 3 на Clash of Clans. Нека видим. Имаме пълна армия. И първото нещо е да нападнем. Този има малко ресурси. Танхал е вънка. Но не знам дали в него ще има някакъв ресурс. Да не рискуваме. Този е доста ръчно. Ограда на първи левел. Мортари на втори и на трети. Но няма да го нападаме. Като гледам, има доста хора с Танхал вънка. Ето този може да го нападнем. Нека му вземем Танхала. Пускам Кинга. И... гигантите. Лоубрекърите. И като... айде да фенса. Гигантите. Пускам хилъра. Ето го хилъра на трети левел, както виждате. Пускаме малко чева. И да, хора, Кинга ми умря. Тази атака може да я направим на 100%. Но не съм много сигурен. Още арчери останаха. Гигантите се мъчат да щупат оградата. И да, хора, щупиха е. Я дефенс е долу. Ще го вземем на 100%. Взехме 27 копи. Но много малко дарк. Нека пуснем армия. Един хилър, 5 лоубрекъра, 6 арчери. Да, 6 арчера. 50 арчера още. 20 гиганта. И когато ми се освободи още една барака, ще направя още 55 арчера. Нека видим Лара. Както виждам, има нов играч БХ. Доста е добър. Оградата му е на 7 левел, има малко и на 8. Доста добре се развива, хубава базичка. От тяхния отбор има един 10 Танхал. Оградата му е доста ръчнава. И ще го изнесат лесно, ако си направят така добре. И този с доста развита ограда. Иначе дефенса му е на 9 левел. Гледам, мортарите са му на 10 и мортарите на 6. На тази базата не му е добра. Също така и оградата. Доста от противниците не са си направили оградата на макс левел.
е на 4-ти номер на моята базата. Доста хора от тяхния клан са слаба ограда. Нека видим какво правим с билдерите. Да, 9 левел Archer Tower, втория. И когато ми стане бараката, ще си пусна третия, ето този. Ще мисля да ги направя всички на 9 и после да почвам с мортарите. Оградата сте видяли, че е на 6 и 7 левел. И да, ще я направя, когато си направя дефенса на макс левел и другите неща, като бараката, Dark Spell Factory, мините. В предишния клип бяхме стигнали до номер 10. Нека да видим до 15. ПК. Гледам, че е нов играч. Хубава базичка. Ма има ограда на 5 левел и на 6 левел. Препълни си ето този мортър. Да си го сложи на мястото на ето тази мина, която е на 7 левел. И да си направи оградите. Тони. Той не е нов. Но Тони, прави си оградата. Имаш на 4, на 5 и много малко на 6 левел. С дефенса не е ръшнал. Но тази бомба може да я сложи на друго място. Да не е отвънка, защото лесно ще го вземат. Стигнахме до Freeze World МС. Не знам дали така се чете. Препоръчвам си да си направи оградата. Тази, която му е на 5 левел. Мога да видя другата половина хора, защото му е разрушена. Мартин. Той наскоро стана голд. Хубава базичка, не е ръшнал. Препоръчвам му да си направи Air Defense-те. Защото само на 2 левел. Мисля, че от новия апдейт имаше още един. Пишете в коментарите, ако е така. И последния играч за днес, хора. Ники. Хубава базичка. Тауърите са доста навън. Препоръчвам му да си направи оградата повечето на 7 левел. И мортарите. Не обръщайте внимание на чата. Още малко ще дигна 71 левел, за което много се радвам. За 8 танхал вдигнах поне 5 левела. Ще ви покажа един играч, хора. Той е нов от клана, но хубаво се развива. То не е ръшнал изобщо.
Само Air Defense му препоръчвам да се го направи на поне на 3 левел и да вдига арми кемповете. Базичката му е хубава. Направил се всичко на 2 левел и от Лара е взел 2 звезди. 6 звезди, извинете ме. Препоръчвам му, когато стане 5 танхал, да вдигне 1250 купи и да вземе бонуса от 450 диаманта, да събере още 50 диаманта и да вземе 3 билдър. Нека видим какво става с другия ни профил, хора. Ето ме и мен. Гледам са паднали. Да оберем парите. Да си вземем бонуса. И нека пуснем малко арчера да се правят на 3 левел. Доколкото си спомням, пуснах барберените да ми стават на 3 левел. Нека видим. Да, направил съм ги. Както виждате, хора, остават 4 дена и 23 часа, за да ми стане танхала. Имам един свободен билдър и мисля да направим малко ограда. Да, не направих малко ограда. И нека пуснем другия арми към да се прави на 6 левел. Остана ми още един. Когато станат оградата, артефенсовете на 4 левел и един Wizard Tower, вече няма да съм ръчнал доста. Не знам защо, ама Нанто пуска само хората до 7 танхал. Ще е хубаво, ако поне веднъж пусне играчите до 30 номер, ако е възможно. Това е втория акаунт на Нанто, Crazy Gamer. Добре се развива момчето. Опитва се да не ръшка. Мортър на 2 левел, Арчер Тауъри на 4, канони на 5 и един малък еликсир колектор на 3. Да пуснем малко спелки. И това бяха аз, хора. No thanks, абонирайте се за мен. Клипът ви е харесал, дайте палец нагоре и до скоро!